Мисля, че ще бъде охранявана там, добре охранявана. Строгата ни охрана ще се погрижи днеска. Сега официално ви казваме добре дошли, Swinging Monkeys. Добре заварили. Изключително ни приятно да сте при вас. Знаем, че танца е начин на живот във вашия случай. Кога започна този живот? Преди около 12 години. Общо взето с идеята да си намериме нещо, което да споделяме заедно. Попаднахме на едно свинг парти. Свинг в смисъл на танцов свинг. Танцов свинг. И се влюбихме и започнахме. Ама вие танца. Вие бяхте ли се влюбили в живота? Да, бяхме си. Ние сме си двойка, да, и просто си търсихме някакъв танц, който... Бяхте наясно, че искате танц. Да, някакъв танц. Да ви сближи. И свинга не е танго, не е друго. Ами опитахме, но... Пробвахме и различни неща, но със сигурност свободата и настроението, което ни даваше тази музика, ни спечели и просто това беше нашия избор. Това в момента и професионално занимание ли е? Ами в един момент се превърна и в професионално. Школа, имаме си школа вече почти 11 години. От забавата изведнъж се превърна Кой и малко. ви предаде това? Танца не се учи само по записи, а някой трябва да ти го предаде. В един момент беше предимно интернет, тъй като тук в България тази култура е доста млада и почти всички, включително и колеги, просто... Не е много млада. Тук се е танцувало такова нещо 20-те и 30-те години, тук се е танцувало. Така е, но след това са се случили разни неща и някакси се е прекъснала, може би, връзката между... Лея Иванова е танцувала такива неща. Аз искам да си изясня. Вие казвате, че преди 12 години сте се запознали с свинга, а след това, след една година по-късно, вече имате школа. Тоест, вие доста бързо сте напреднали. Това значи, че преди това сте се занимавали с танци все пак или... Предимно тя. Аз съм се занимавала, от малка. Просто танците са нещо, което е част от моя живот. Опитвам се да се ориентирам дали е много трудно човек, който няма такава физическа култура, свързана с танците, да навлезе в същността на свинга или трябва да има някаква подготовка преди това? Всеки може да навлезе, учи се. Много неща са много интуитивни. Изглеждат много страшни някои. Те са вече но забавни. Но да, абсолютно всеки може да се научи на тези танци. Естествено, всеки по някакъв свой начин и като цяло това, което се стимулира в тази култура и в тези танци, е всеки да се изразява по собствен начин. Не се търси някакъв определен кълъп, в който са трябва да излезеш абсолютно по този начин и не можеш да мърдаш на някъде. И затова по този начин смятаме, че става и доста по-достъпно за хората, тъй като... Това са танци на почти 100 години вече. Абсолютно. Почти казвам. Те, разбира се развиват. И да не забравяме, че за времето си са били наистина скандалозни. Белето на дамите се е виждало, краката... Въобще тези движения, които са се случвали, не забравяйте, че не случайно след 1944 година рок-н-рол, дори му викат маймунски танци. Пак представяте ли си за онова време тогава? Да. Свободата в движенията, ето виждаме през цялото време, докато си говорим, е доста, казвате, интуитивна. Човек може да се сети кога да побутне, да повдигне, да направи път на дамата и така. Мъже и жени, то си е танц за закачка. Ами да, макар че в един период от времето, там по Първата и Втората световна война, в един момент на едно място е имало много мъже, на друго място е имало много жени и хората са си танцували без значение кой какъв е. И затова в нашите тренировки, въобще навсякъде по Европа и по фестивалите, когато се говори за двойката, се говори за човека, който води танца и за човека, който следва танца. Без значение за пола, тук няма. Да, тъй като той е така пък доста свободен, доста така приятен и интуитивен и може човек да се забавлява и с най-различни хора в самия танц. Добре, какво ви очаква в близките месеци, да кажем година? Творческите ви планове са какви? Още другата седмица всъщност имаме събитие. Решихме преди няколко години да правим нашите така по-големи събития, всъщност някъде извън София, за да може да се съчетае с екскурзия, самите хора, които присъстват на събитията, да общуват повече заедно, да бъде непрекъснато като екскурзия. Но станци.
кемп, но с танци. Каниме инструктори за бъдещото събитие, което ще е другата седмица. Главните гости са ни от Гърция, няколко човека двойки. Имаме и български двойки и от нашия клуб, и които сме поканили, за да може да става един обмен между както клубовете в София и България, така и всъщност с близките страни, защото свинга и въобще тези танци предполагат основното нещо — комуникация и социализация с хората и това да споделиш тази емоция, която имаш. То е нещо, което не е само за теб, ами е общо за всички. Много ми харесва, че освен танца и характера на движенията, хващате някакви елементи от облеклото. И така да изглежда като от едно време. И с тези точки, аз като видя точки, почвам да броя на ум колко си мен, това наистина може да ме блуди. Това може да е диагноза също така, нали? Да, алкъра му се казва. Но виждам, че и мъжете така се стараят. От преди малко в другите колеги, които танцуваха каскети, големите обувки и така нататък. Това също ли е част от удоволствие? Ами някакси, за да може човек да се потопи максимално в дадена култура, тъй като тези танци съпътстват си джаз музиката и въобще тя откъдето е произлязла. Рок-н-рол музиката и последствие, нали, както са се сменяли музиката и покрай това идва и начин на обличане, по който са се обличали тогава. Като правите тези събития, дето излизат извън София, изискванията. Това е ясно, че ще се танцува. Това няма какво. Дрехите. Задължително, ако намерите от гардероба на баба си, супер. Ако не, нещо... Много хора така правят. Второ, задължително музиката, когато слушате, да се чуват много пукана от плочи. Да, е ясно, че е стара. Или жива. Или пък на живо да се чуе такова нещо. Това ще е супер. Храната от онова време и пътувате с коне. Може с автобус. Последния момент с конете липсва, но като цяло хората сами, не е нужно да им казваме обличите се по-винтич, сами си решават, че е готино да изглеждат по този начин. И наистина много хора и си намират дрехи от Аз имам много. И дядо. И от двете ми баби. Събрала. Защото наистина, като гледам така желаящите да танцуват, че стават се повече и повече, в първите пъти трябва да им помагате, после вече да се оправят сами. Много ви благодарим. Сега, Линди Хоп, Соул, Джаз, Буги Вуги, ние всички свинг танци харесваме. Музиката и настроението от 30-те и 50-те са си наистина неповторими. Свинг. Какво беше? Люлееш се, нали така? Да. Платиш, люлееш. Сега отиваме в Русе, където ни чака нашия топ кореспондент